Добро утро с новините в 8. Двегодишният Мехмет от Якоруда, който изчезна за 24 часа, все още е в социалната служба в Разлог. По-късно днес детето ще се върне от дома. С него е баба му. Детето все още не е разказало нищо за случилото се. Вчера следобед Мехмет беше открит на километри от дома си, след като изчезна в късния следобед в сряда. Момченцето беше открито живо и здраво от горски служител. Близките твърдят, че е бил отвлечен. Данните на един информационен портал за разпространението на коронавируса показват, че близо 6% от изследваните са с COVID, което е ръст в сравнение с предишните дни. 290 са новите случаи, които са установени за денонощието. Направени са 4859 PCR теста. 744 души остават в болница, 146 са се излекували. Още 6 са починали през последните 24 часа. И от света карнавалът в Рио се отлага. Събитието трябваше да се проведе през февруари до година, но беше отложено заради пандемията. Организаторите за сега не могат да се ангажират с алтернативна дата. Местните власти от своя страна също не са се произнесли дали уличните шествия са разрешени. Събития като карнавала в Рио са кошмар за вирусолозите и здравните институции заради голямото струпване на хора. Бразилия е втората най-засегната от COVID-19 страна в света след Съединените щати, както по брой заразени, така и по брой смъртни случаи. А президентът на Съединените щати ще признае резултатите от президентските избори на 3 ноември. Това обяви на брифинг в Белия дом през секретаря Кейли Макинани. Изявлението беше направено след като Тръмп отказа да поеме ангажимент за мирно предаване на властта, ако загуби. Доналд Тръмп изрази съмнение в честността на вота. Според него, гласуването по пощата предполага измами в полза на демократа и негов опонент Джо Байден. Още проверена информация може да намерите на нашия сайт bntnews.bg, както разбира се и на мобилното ни приложение. Следващите новини са точно в 9, а Павлета сега предстои да ни каже и какво време ни очаква. Добро утро. Добро утро. Днес все още предимно слънчево време и с по-високи дневни температури. Промяна и то чувствително, обаче ще усетим през утрешния ден, когато времето ще бъде много ветровито. Има издадено и предупреждение за опасно силен вятър, но подробностите вижте сега в прогнозата.